Има рано или късно ще има край на успехите, нали, на победите. Не трябва да се предаваме, просто днес не изиграхме достатъчно силен матч. Противника успя да се реализира положение и някои говори, за които си говорихме, нали, даже на първо време да си говорихме начина, по който може да се получи на втори гол. Получихме точно така, както сме говорили, което ми е досла. Али от другата страна, нали, много ситуации си изпускаме. Трудно си вкараме голове, така да ще гледаме, ще си работим и това е положението. Господин Задорович, въпреки залбата, дума ли сте от играта на стоя, защото ЦСКА ходи с един прекрасен удар и с една грешка във вашето? Не мога да не съм доволен от някои неща. Най-много не съм доволен от защита, по принцип защита на целия отбор. Не само да си говорим и да обвиняваме защитниците. Обвинявам целият отбор, просто единствено си го защита като колектив и оттам идваха големи проблеми. Господин Забърки, сам казахте за големите пропуски, наистина в толкова време имате много шансове да вкарате. Мислите ли, че можете да вземете точката този мач и какво трябва да подобрите, за да вкарате вече тези положения? Ние да дойдохме тук да се спечелим три точки. Опитвахме се днеска, просто не се получи. Вече си мислим за следващия мач срещу Арда и се надяваме, ще успеем да вкараме гол повече от противника и да спечелим мач. Споделихте, че искате да виждате агресия, видяхте ли достатъчно момчета? Имаше си на моментите това, от което съм си доволен. Значи просто не мога да казвам, да не съм доволен от абсолютно нищо. Има доста неща, с които съм доволен, а и това, което съм казал, най-много колективна защита и това ми така и е доста. И говорихме си преди матча и на подолемите за това нещо и получихме точно по два начина, който си говорихме втория гол и вече матча беше затворен от страната на ЦСКА 19-40.